Здравейте, приятели! Този поздрав е много специален за Микио от неговата съпруга Деси. По случай неговия рожден ден, като пожелава на нейният съпруг Мики цялото щастие и късмет на този свят, да е жив и здрав. Хиляди, казва неговата съпруга. Айде, Ники, ти си! Na na ni na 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 ni na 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 ni na ni na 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 na. Всичко си имам, сам съм го постигнал, от никой нищо не вземам, но на всеки съм дал. И семейство си имам, много си го обичам, с моите деца се гордея, за тях аз живея. Но парата, знай, обича само смелия човек. И сърце, когато го имаш, имаш и късмет. Знай, парата те обича и винаги ще е така. И пари, златото, милионите давам за моите деца. И сърце, и душа, и живота си даваме с моята жена. Мерцедеса кара, деца красиви има, който завижда, никога той не вижда. Сам съм се издигнал, до върха съм стигнал, и никой не ме пита как съм успял. Но парата, знай, обича само смелия човек. И сърце, когато го имаш, имаш и късмет. Знай, парата обича само смелия човек. И сърце, когато го имаш, имаш и късмет. И пари, златото, милионите давам за моята жена. И сърце, и душа, и живота си давам за моите деца. Яша, Ники, шампиона Яша, бахталея Яша, зуралея Яша. Бъди жив и здрав, желаем ти много здравей и успехи днес, утре, и завинаги бъди номер едно.